Очаквано, Има такъв народ отказаха подкрепа на проекто кабинета ГЕРБ СДС. Ще върнат ли мандата, след като и Демократична България вече им отказаха? Утре има изпълнителна комисия на политическа партия ГЕРБ и ние ще вземем решение по отношение на мандата. Какво следва? Заложническа драма във Врачанско, която припомни случая в Лясковец. 44-годишен мъж застреля съсед, после се барикадира в дома си с майка си, наложи се намесата на специалните части. Рекорден брой вакцинирани за днес у нас. България излиза от третата вълна на COVID-19. Другата седмица може да посрещнем покачването на заболеваемостта с доста пълни болници. Това са късните новини по Светил нас. Добър вечер. Изпълнителната комисия на ГЕРБ ще решава утре дали да върнат мандата или да внесат проекто състава на правителството начело с Даниел Митов за гласуване в Народното събрание. Има такъв народ отхвърлиха поканата за консултации с ГЕРБ СДС днес, а вчера Демократична България направи същото. Тази сутрин от ГЕРБ СДС изпратиха писмена покана за разговори с Има такъв народ. Час по-късно от партията на Слави Трифонов също писмено им отговориха, че няма да се отзоват на поканата. А Тошко Йорданов прочете пред медиите какъв е бил отговорът им. Още преди конституирането на настоящия парламент, политическа партия Има такъв народ заяви пределно ясно, че по никакъв начин и по никакъв повод няма да участва в разговори с партии, представляващи досегашното управление на страната. За нас политическа партия ГЕРБ е основен символ на статуквото и за нас е изключено да обсъждаме каквото и да било правителство, предложено от представителите на тази партия. Затова намираме за естествено да откажем участие в предложените от вас консултации. Последва заседание на парламентарната група на ГЕРБ СДС, която реши. Утре има изпълнителна комисия на политическа партия ГЕРБ и ние ще вземем решение по отношение на мандата. ГЕРБ е партия с процедури, с ясно разписан подход. Днес няма да върнем мандата, утре ще се проведе заседание и ще решим вече точно какво да правим с мандата. Митов допусна, че може да има и предложение проектокабинетът да бъде предложен на президента Радев, а след това и гласуван в пленарната зала. Обясни, че приема с уважение решението на Има такъв народ, но уточни. Партиите на статуквото първо са нещо динамично. Зад тези партии, които са традиционни партии, които са се утвърдили във времето, стоят български избиратели. И то много български избиратели. Отказът от диалог не е политическо поведение, което може да бъде поддържано дълго време. На въпрос дали биха подкрепили проектокабинет на друга парламентарна група, Митов отговори, че не биха гласували за кабинет с мандата на БСП. А за другите формации в парламента каза. Единственото, което знаем, че те си водят някакви задкулисни разговори. Какви са тия разговори, кой с кого ги води, какви имена се предлагат, никой не знае. Те през цялото време крещяха срещу задкулисието, а в момента задкулисието ги е овладяло всичките тях. В Твитър от Европейската народна партия изразиха пълна подкрепа за проектокабинета на Даниел Митов. А от Има такъв народ и днес не дадоха конкретен отговор, ще се опитат ли да съставят кабинет. Някои колеги тук умират да останат в този парламент при всякаква цена, каквато и да е тя. Дали ще има служебен кабинет, дали ние ще върнем мандат или ще направим правителство, ще видите съвсем скоро. Ако проектокабинетът на ГЕРБ не бъде одобрен, вторият мандат ще бъде връчен на Има такъв народ. Депутатите наложиха мораториум върху концесии и назначения, извършени от правителството в оставка, до създаване на следващ кабинет. В фокуса попадат продажбата на държавни и общински болници и назначенията в държавната администрация и предприятията с над 50% държавно участие. Предложенията са две – на БСП и на Изправи се мутри вън. Те бяха обединени в едно, но последва спор кой е бил пръв. На мораториума се противопоставиха само от ГЕРБ, като не гласуваха, а по-късно обявиха, че ще сезират Конституционния съд.
И по друга гореща тема, важна за новите партии в парламента, мнозинство на ГЕРБ, БСП и ДПС промени предложение на Демократична България за процедура, която задължава главния прокурор да бъде изслушван на всеки 3 месеца в правната комисия. По предложение на ДПС, освен него, ще бъдат изслушвани и председателите на Върховния административен съд и Върховния касационен съд. Деси Маркова обобщава. Решението за мораториума се взе след двучасова размяна на реплики, коя формация е внесла първа искането си. БСП обвини трите нови партии в парламента, че са я саботирали и са позволили моделът Борисов да продължи да овладява цели сектори, като отхвърлили миналия петък предложението им. Няма да допуснем да хвърлите върху БСП думи като БСП саботира общия антигерб фронт. Било противоконституционно да се запише в едно общо решение с ревизията. Според Изправи се, мутри вън, голяма част от назначенията в държавната администрация и в бордовете вече са се случили и затова предлагат спешни промени в някои закони, които да разрешат нови конкурси при нов кабинет. Ние от Изправи се, мутри вън, предлагаме вместо тук да спорим за това кой пръв, кой втори и кой е искал, да предприемем действия, за да бъде възстановена справедливостта. Затова ние не просто говорим, ние действаме. От ДПС подкрепиха мораториума със съмнението, че може да противоречи на Конституцията. Демократична България потвърдиха това. Този мораториум отнема правомощия на изпълнителната власт. Веднъж вече Конституционният съд е отменил такъв мораториум. Но поставям въпроса, може ли да има и такова тълкуване, че това е промяна в баланса на властите и че е неправилно? Конституционният съд е поставил много ясни изисквания, на които трябва да отговарят въведените мораториуми. И това са изисквания за пропорционалност, за необходимост, за легитимна цел. От формацията на Слави Трифонов се противопоставиха на обвиненията на БСП. Категорично се противопоставям от парламентарната група на Има такъв народ, госпожа Корнелия Нинова, да натоварва с политическа отговорност за 4-те работни дни на това народно събрание хората от Изправи се, мутри вън, Има такъв народ и Демократична България. Това, че вие за толкова години не сте се справили с тези назначения, госпожо Нинова, е ваш проблем. Часове след приемане на мораториума, ГЕРБ, които не участваха в гласуването му, обявиха, че ще поискат тълкователно решение от Конституционния съд и обявяване на днешното решение за противоречащо на основния закон. В него са включени и назначения в общините и държавната администрация, което според ГЕРБ ще блокира държавата. И като любопитен факт, може би, съгласно закона за държавния служител, и в Народното събрание председателя госпожа Митева едва ли след това решение може да прави назначения на различни експерти, които изпълняват функцията на държавни служители. Промени в правилника на Народното събрание предизвикаха отново нажежаване на страстите. Мнозинство на ГЕРБ, БСП и ДПС по предложение на ДПС промени процедура, която беше идея на Демократична България и целеше да задължи главния прокурор да бъде изслушван на всеки 3 месеца. Аз предлагам към това предложение да добавим председателите на Върховния касационен съд и председателя на Върховния административен съд и тримата големи да въврят в комплект. И ще подкрепим това предложение. Как сме ги подкарали по домова книга, господин Хамид? Да се възползваме от предимството на нашата парламентарна група. Ние имаме арменски поп. Да викнем и него. Венецианската комисия, колкото и пъти да ви напише по някакъв начин, разбираем за вас, че главният прокурор и председателите на Върховния административен и Върховния касационен съд не са с един и същ статут, вие не можете да го разберете. Видя се отново зад колисието, което досега крепеше главния прокурор като рохко яйце. Не бе подкрепено предложението на Изправи се, мутри вън да се позволи на депутати, изпаднали от парламентарни групи, да се присъединяват към други такива или да образуват нови. Депутатите решиха още, че в пленарната зала трябва да присъстват 121 законотворци, за да се приеме закон или декларация. До сега този кворум беше нужен само за началото на заседанието. Народните представители отмениха и 10-дневната си великденска ваканция тази година. 2 милиона и 100 хиляди пенсионери ще получат по 50 лева добавки към пенсиите си и през месец май. За целта правителството в оставка отпусна 104 милиона лева на извънредно заседание. Сумата вече надхвърля 1 милиард лева, която сме дали повече за пенсии в този период, а днес очакваме да ни подкрепите с министър Ананиев и министър Сачева за 104 милиона и 400 хиляди лева.
В пандемия ние решихме да подпомагаме не само бизнеса, не само хората на първа линия, но и най-възрастните хора в България. Заложническа драма във Врачанско, която припомни случая в Лясковец. 44-годишен мъж застреля съсед, после се барикадира в дома си с майка си. Наложи се на мястото на специалните части. Убийството е в врачанското село Манастирище. Там мъж уби своя съсед и се барикадира в дома си, заедно с своята майка. Спецполицаи от антитерористичния отряд арестуваха стрелеца. 44-годишния Валентин е открил огън по автомобил, управляван от 34-годишния му съсед Калин. При изстрелбата е прострелял по-младия мъж в гърдите. Раненият е починал на път към болницата, а стрелецът се е барикадирал в дома си, заедно с своята майка. На стрелеца е повдигнато обвинение за убийство с общо опасни средства и му е назначена съдебно-психиатрична експертиза. Лицето не е успял да окаже съпротива. Дали имал намерение, само той си знае. Но въоръжен. С огнестрелно оръжие. Колегите са подходили с пълно внимание, с необходимата заостреност на вниманието към ситуацията и са успели да го арестуват безпрепятствено и за него. Вътре майката била ли? Да, тя в какво? Тя е изведена преди това. Това беше основното, за което взех решение да действа главна дирекция жандармерия, ни в частност СОБ-та. Тъй като имаше потенциален заложник, всички много добре знаем една преди ситуация преди доста години, които се опарихме, всички имаше трагични инциденти. Деянието извършено с огнестрелно оръжие и са произведени няколко изстрела. Друго оръжие в дома му има ли? Не? Има боеприпаси, но в момента се извършват процесуално-следствени действия, въоръжен и опасен. Образуваното досъдебно производство е по член 116, алинея 1, точка 6, а именно убийство с общо опасно средство, каквото е огнестрелното оръжие, което е ползвано, боен пистолет. Защо изключвате умисъл? Не изключваме умисъл. Не изключваме умисъл, но с оглед на събраните данни за болестта, която страда, ще му бъде изготвена психолого-психиатрична експертиза, която да даде заключение, бил ли е вменяем към момента на извършване на деянието или не. Ситуацията на изток от Европейския съюз остава напрегната и страните членки трябва да останат ангажирани с защита на границите на съюз. Това сочи анализът на военните от страните членки. В София на посещение пристигна председателят на военния комитет на Европейския съюз генерал Клаудио Грациано, който се срещна с началника на българската отбрана, адмирал Емил Евтимов. В разговор с генерала, премиерът в оставка Бойко Борисов заяви, че е изключително притеснен от ескалацията на напрежението в Черно море и че правителството запазва своя евроатлантически курс. Заплахите пред Европейския съюз стават все повече, констатираха председателя на най-висшия военен орган на Европейския съюз, генерал Клаудио Грациано и началника на отбраната, адмирал Емил Евтимов. Изправени сме пред нови предизвикателства от северния до южния фланг на съюза, както и предизвикателства на влизащи през източната граница на Европейския съюз. На фона на изострената ситуация в източна Украина, средата за сигурност в Черно море е обект на внимателен анализ от военните. Взаимодействието между Европейския съюз и НАТО по тази линия трябва да се задълбочи. Наблюдават се все повече рискови заплахи за европейския ред и сигурност, както и тенденция към нарастване на конфликтите в непосредствена близост до границата на Евросъюза. За да отговори на заплахите, Евросъюза трябва да работи за изграждане на стратегическа автономност в областта на отбраната, смятат двамата висши военни. Това означава изпълнение на целите, заложени в общата европейска политика за сигурност и отбрана, както и тясно сътрудничество с НАТО. В разговор с генерала, премиера в оставка Бойко Борисов заяви, че българската армия се модернизира изключително успешно през последните 4 години. Проведоха се десетки военни учения на територията на България, както на полигоните в Ново село, така и в Черно море. Усилено работиме и закупването на два нови кораба. Аз съм изключително притеснен в ескалацията на напрежението в Черно море. Борисов отново потвърди евроатлантическия курс на ГЕРБ. Моята партия и нашето правителство винаги ще стои на страната на евроатлантическите ценности. Именно сътрудничеството с НАТО е един от гарантите за стабилността в региона. Изключително важно е да се извършат координирани действия на двете организации в стратегически важни за България региони, като Черноморския и Западните Балкани. Международната обстановка продължава да се влошава, като принос за това има и пандемията. Моите опасения са, че светът след пандемията ще бъде по-малко сигурен от света, в който сме живели преди това.
Генерал Грациано благодари за ключовата роля, която има България в региона. И държавният глава и върховен главнокомандващ на армията ни, Румен Радев, проведе среща с председателя на Военния комитет на Европейския съюз, генерал Клаудио Грациано. Обсъдили са амбицията на Европейския съюз да постигне баланс между задачи, ресурси и способности на въоръжените сили в отделните държави членки. Дискутирани са модернизацията и развитието на отбранителния капацитет на българските въоръжени сили. Президентът Радев подчерта, че постигането на целите на Европейския съюз в областта на отбраната е свързано както с придобиването на модерни високотехнологични платформи, така и със създаване на условия за висока професионална подготовка и мотивация на личния състав. Българският държавен глава открои и ролята на страната ни като фактор за утвърждаване на стабилността и сигурността в региона на Югоизточна Европа. А от утре руската армия започва да изтегля войските, чието разполагане за военно учение до границата с Украина предизвика тревога в Киев и на Запад. Президентът Владимир Путин каза, че е готов да обсъди двустранните отношения с украинския си колега Володимир Зеленски и може да го приеме в Москва. В същото време руската армия започна мащабни военни учения в анексирания Крим и Черноморе. Новите руски военни маневри участват части на сухопътните войски, военно-въздушните сили и въздушно-десантните войски. Още на 19 април беше съобщено за учение с 50 самолета. Миналата седмица в Черно море се събра голяма корабна група. Ученията се провеждат под наблюдението на министъра на отбраната, който днес пристигна на анексирания през 2014 Крим. В този район се повишава значително военната активност на НАТО. Следим внимателно прехвърлянето на войски на Алианса в района на учението Defender Europe 21. В Полша, Словакия, Унгария, Румъния и България са създадени координационни центрове за посрещане на войските на НАТО и товарите. По повод критиките на Запада и Киев за маневрите до границата с Украина, Русия отбелязва, че е свободна да разполага войски на своята територия, както желае. BBC припомня, че тези събития и съсредоточаването на бойни кораби в Черно море предизвикаха извънредно заседание на комисията НАТО Украина и бяха обсъдени по телефона от президентите Джо Байден и Владимир Путин. Експерти отбелязват, че маневрите в Черно море са по-скоро демонстрация на сила, а евентуална подготовка за военна операция би била далеч по-прикрита. Близо 9 милиона лева изчезнаха от сметката на известен норвежки бизнесмен и се озоваха в българска банка. А после бяха открити и върнати на собственика им. Случаят беше огласен публично от българския предприемач и инвеститор Пламен Русев. Банковите служители са реагирали веднага, измамата е предотвратена, а парите върнати. Започнало е разследване в Норвегия и в България. По темата работи Тихомир Игнатов. Преди няколко дни доктор Пламен Русев, който освен известен филантроп е и инвеститор в различни световни компании, получил тревожно обаждане от свой приятел, норвежки бизнесмен. Оказало се, че норвежка банка оторизирала превод към сметка в България за почти 9 милиона лева. По-малко от половин час или нещо такова, след като преводът е бил направен, той го е видял през онлайн банкирането си, след което аз веднага започнах да звъня на моите контакти в конкретната банка. А конкретно фирмата, от която са били източени парите, се занимава с здравеопазване. И спасихме наистина имиджа на България пред едни потенциални, ако щете, дори инвеститори в България. Бързата реакция на банковите служители е спасила крупната сума на бизнесмена, която вече е върната обратно. Моят приятел ми каза, че предния ден е имало взлом в неговия офис. Като че ли е имало физически достъп до документи, които по един или по друг начин са дали достъп до съответните имена, пароли и така нататък. Потърсихме за коментар представители на Българската банка. Оттам изпратиха писмена позиция, в която се посочва, че за случая са уведомени компетентните органи и се води разследване. Имената на норвежкото търговско дружество, както и на фирмата получател у нас, са обект на банкова тайна. За сега е ясно, че адресът, на който е регистрирана фирмата, е на улица Христо Белчев, София. Видяхме, че са регистрирани общо 92 компании, всяка от която все по-красиви. Все с такива имена, нито една, поне аз не видях нито едно българско име, все някакви чужденци. Тази специално беше на, сега вече не е пред мен името, беше някаква африканка с 4 имена. Те с 10 лева уставен капитал.
Кой стои зад измамната схема и какви пробиви в сигурността са допуснати, тепърва трябва да установят властите в Норвегия, където вече тече разследване. Според IT специалисти, крупните финансови схеми, освен сериозни познания, изискват и предварителна информация за жертвите. 90% от поразиите, които се случват от програми, които правят тия поразии. Някой програмист е написал нещо, което някакви скриптове обикалят и правят някакви поразии. Останалите 10% вече са сериозни хора, специалисти, които имат информация. Превенцията срещу измамите е добрата онлайн хигиена. Трябва да се обръща много голямо внимание на какви пароли съхраняваме, как ги съхраняваме, как сме ги направили, въобще колко акаунти поддържаме. Хубавата парола трябва да бъде поне 15-16 символа, да има като под символи визирам, да има малки главни букви, цифри, специални знаци. И друго важно правило. Нито една финансова институция не кара потребителите си да последват линк в имейл, водещ до сайт със съмнителен адрес, изискващ данни за пароли за електронно или мобилно банкиране. България излиза от третата вълна на COVID-19. Това стана ясно на брифинга на Националния оперативен щаб. Въпреки това обаче от щаба предупредиха, че тенденцията на спад не е стабилна и е възможно още следващата седмица болниците отново да са пълни с COVID-пациенти. И своеобразен рекорд от днес – 21 200 поставени ваксини до 18 часа и 15 минути тази вечер. Преобладават поставените РНК ваксини. Брифингът започна оптимистично. Няма нито една червена колона в страната. Но последва предупреждение. Най-глупавото нещо, което можем да направим, е да опропастим тия резултати, ако допуснем по време на дългите майски и великденски празници да осъществим тесни контакти, особено в районите с висока заболяемост. Имаме категоричен спад на заразените, но болниците продължават да приемат голям брой пациенти. И спадът на заразени тази седмица може да се обърне следващата. Наистина има стръмно спадане, но то няма да бъде до безкрайност. Най-вероятно до другата седмица. Другата седмица може да посрещнем покачването на заболеваемостта с доста пълни болници. От щаба отрекоха да има нещо по-притеснително в открития български вариант на вируса. Този вид вариант на вируса се влияе от ваксините и може да бъдат хората спокойни, че няма никаква опасност, по-различна от тази, каквато е до момента. Ваксините ще са достъпни за всички граждани без предварително записване от 30 април до 9 май, когато ще бъдат отворени зелени коридори. Здравните власти увериха, че в този период всеки ще може да получи ваксината, която търси. Дали ще бъде Модерна, дали ще бъде Файзер, дали ще бъде AstraZeneca, който каквато желая. Да постигнем 50 000 души ваксинирани на ден, защото е много важно да стигнем до този колективен имунитет максимално бързо, за да хвърлим маските, за да почнем да се събираме, за да почнем да виждаме нашите близки. Ваксините ще бъдат достатъчно, увериха от извънредното заседание на правителството. През следващите 3 месеца очакваме близо 5 милиона и 500 хиляди ваксини. Как ще се прилага ваксината на Янсен, от щаба не бързат да кажат, защото чакат становището и на Американската агенция по контрол на храните. Няма окончателна категорична позиция, няма. И чакаме още две комисии, независими, които да дадат свое становище. До понеделник количествата от Янсен, които вече са у нас, остават на склад. Епицентърът на пандемията вече е в Индия. За последното денонощие в страната са регистрирани почти 315 000 нови случаи. Бързото разпространение на COVID в Индия се определя от експертите като безпрецедентно. Медиците дават няколко обяснения за високия брой заразени. Едното е, че мутацията на вируса, която се среща в Индия, е много по-заразна. Освен това, огромен фактор са неадекватните мерки, недостига на болнични легла и лекарства. 2104 души са починали вчера. Повече от 1 милион нови случаи на коронавирус са регистрирани само през последните 4 дни там. Връщаме се у нас с полезна информация. Утре, преди обяд, ще бъде пуснато движението в ремонтирания 10 км участък от автомагистрала Тракия. На този фон обаче, също от утре, продължава ремонта на следващите повече от 23 км от магистрала Тракия до пътен възел Стара Загора. Това налага затваряне и на двете платна и ще има обходен маршрут, който виждате на картата.
Алтернативен маршрут на участъка в ремонта на магистрала Тракия е под Балканския път София-Бургас. И завършваме с тъжна вест. На 85 годишна възраст почина голямата българска художничка Дора Бонева. През 1959 година завършва живопис в класа на професор Дечко Озунов. През последните 6 десетилетия със своите портрети, пейзажи и живописни композиции, Дора Бонева се утвърждава като един от най-ярките художници на своето поколение. Дора Бонева е съпруга на поета Любомир Левчев, който почина през 2020 година. Поклон пред паметта й. Спокойна нощ.